Ива Веселинова, тире Кръстева Балабанова, Угринска, каквато и там се пада, ще ни запознае с едно голямо семейство с още по-големи жилищни проблеми. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ева Веселинова, а до мен е семейство Койчеви. Това е Асия, която се оправя сам самичка с четирима мъже. Какъв е проблема, защо се обърнахте към господари на ефира? Аз и четирите ми деца живеем на свободен найем и от няколко години имаме картотека към район Илинден. А още не са ни дали жилище. Вече пета година нямат жилище за вас. Нямат жилище за нас. По думите на кмета Иван Божилов, той много иска да помогне, но няма възможност. Исках да гласувам, обаче нямах желание. Няколко пъти съм ходила на личен разговор. Влизате вътре, говорите 5 минути. Да, ние сме запознати с вашия случай. Да, вие сте в картотеката, просто ще си чакате. Кога? Това не е ясно. Как се оправяте с тези момчета тук до нас, защото те са доста на брой? Доходите са единствено от моята работна заплата и издръжката, която е в размер на 300 лева. Тоест горе-долу на месец колко се събира за всички вас, петима души? 1000 лева. Да. Живеете с 1000 лева. Да, и плащаме найем. Магия. Абсолютна магия. Работи? Работи вече пета година. Абсолютно да. Сигурно много трудно. Вие сте усмихнат човек, позитивен, но предполагам, че това никак не е лесно. Много е трудно. Обърнах се към Столична община с молба за съдействие. В писмото, което получих от тях, се твърдеше, че Столична община не може да се разполага с районните общински имоти. Отидох при кмета и той ми обясни следното. При положение, че са толкова деца, ние имаме право на 300 апартамент. След писмото ми до омбудсмана Мая Манолова, миналата година, на 23 май, на мен ми се обадиха от районната община и казаха: елате да ви покажем жилище за вас. Това, което видях, меко казано, беше потресаващо. Нямаше никакви битови условия. Беше една стая с едно таванско. Декларацията за отказ подписах на улицата. В нея не беше упоменат нито адрес, нито квадратура. Ако се откажа и втори път, аз отпадам от картотеката изобщо завинаги. Второ писмо последва до Мая Манолова. Тя отново сезира кмета. Той отново върна отговор, че знае за случая, но няма възможност. Това продължава до безкрайност. Бихте ли живяли в друг район, евентуално? Разбира се. Аз дори се обърнах към госпожата, която отговаряше за фонд жилищно настаняване, и казах: добре, ако няма в тази община, не можете ли да ми съдействате за някоя друга? Тя ми отговори, че нямат такава вътрешна информация. Т.е. тази община не знае с какви жилища разполага някоя друга община. Чакате до безкрайност. Как се оправяте? Изключително трудно. Това са училища, тренировки, състезания, кой е болен, кой е контузен, като Николай в момента. Търчиш по лични лекари, физиотерапия, нали? И трябва да се работи, да се пазарува, да се готви, да се плащат сметки. Безумно е. Но ни е много весело. Те са спортисти. Много години вече тренират джудо и самбо. И женат страхотни успехи. Как се казвате вие, младежи? Николай. Защо ти е щупа на ръка? Защото от тренировки се боях. Труден ли е живота толкова много момчета на едно място? Да. Боричката ли се често? Всеки ден. Как се оправят? Добре. Ето тук е най-малкия. Как се казваш ти? Цветомир. Големите батковци грижат ли се за теб? Не. Излага! Кой те води на училище, мамо? Лю. Любо те води, да. Искаме наш дом. И ние, скъпи приятели, искаме това многодетно семейство най-накрая да има техен дом, защото всички казват, че в България не се раждат деца, ами раждат се. Хубаво е държавата да се грижи за тях от време на време. За сега това е от мен, Ева Веселинова, за Господари на ефира. Уникална държава с уникална грижа за многодетните семейства! Ура! Ме защо спектуваме така? Защото да го целим заедно. Браво, седи! Толкова години да не се намери жилище за работеща самотна майка с 4 деца, това кой? Явно държавата така насърчава раждаемостта и се бори с демографския срив. Срив не ми! Демографски. Демографски. Чакай първо обаче да видим какво ще ни отговори кмета на район Илинден. Какво с нас това възстане, бе? Превзехте ли ги те, не знам. Нещо като, мисля, че ще отговори нещо като: абе, исках да помогна, но немах желание. Да. Съвсем скоро ще ви покажем срещата му с Ева Веселинова. Балабанова, Кръстева, Угринска. Горски плодове. При среща с Ева може и да му се появи желание пък на него. Тя така действа, появява се, бум, желание. Да.